Извинявайте. Извинявайте, добър вечер. Извинете за прекъсването. Може ли да се дръпнете и да махнете всичко това? Извинете за прекъсването, това тук не се продава. Донесли сме ви ексклузивни модели, най-новите, топ облеклата от всички подиуми, от Париж до Ню-Йорк. Мия Кулучи за вас! Аплодисменти! Това, което Мия ни показва, е изключителен модел на марката Кулучи. Кулучи! Мия, виж, това е Алекс. Ние няма да правим томбола, момичета. Ще има за всички. Вземете. Специално от Кулучи. Abrir las alas para